При повдигнато настроение, усмивки, трепети и щастливи родителски сълзи съпътстваха първия учебен ден в старозагорското СОУ Максим Горки. Вълнението да прекрачиш училищния праг логично беше завладяло най-силно първокласниците. Мисля, че в училище ще бъде много хубаво, много весело. Ще учим много и ще се радваме много, защото в училище се случват много хубави неща. Пише се, учи се здраво и се получава частици. Интересно ли ще ти бъде? Да, трябва да съм послушен, да си пиша домашните и... Ще ти липсват ли игрите от лятото? Май. В Старозагорска община първокласниците са 1500, които са с 100 повече от миналата година. Техните учители с гордост ще им предават любовта към знанието и науката, за да бъдат достойни граждани с широк кръгозор. Най-важното е децата да се чувстват добре в училище, да усещат, че са обичани, че са подкрепяни от мен, от техните учители, от техните родители. Трябва да възпитам в тях любовта към българското училище, към знанието, да ги науча как да учат. Благодаря. За да се връщат всеки път с любов към него. 42 са училищата в Старозагорска община, които отвориха врати за 14 100 деца.